19 октомври. Let go! Човешкото същество има неизбежната склонност да трупа продукти, връзки, предмети, лични успехи, сигурност. Всички тези натрупвания предполагат много висока цена, което може да доведе до вътрешна кончина. Логиката е, колкото повече неща имаме, толкова повече неща искаме, което показва болезнена ненаситност. Когато нещата, които ни принадлежат, блага, предмети, чувства, започнат да ни завладяват, тогава е дошло времето да дадем let go. Настъпил е часът да се освободим, да започнем да живеем като поклонниците, които просто минават. Днес искам да се науча да съм поклонник, като се освободя от всичко, което ми пречи да вървя. Защото искам да съм повече, по-голям и да достигна пълнота на моето съществуване във всичко. Сега ще дам let go на